Здравейте, хора! Това е първият епизод от този сървър. Ето тук някои от много добрите админи, които са много щедри, ето какви неща ми дадоха. И това е сървивала. Той, гледайте колко много ларпове има, ларп, батле, пивпи, даже още един нов са направили. И порталите на различни работи, ще има в описанието как се казва сървъра. И това беше от мен, аз съм Бари. Чао!